аз съм Black Thunder. И това е седма част. Да, седма част. Това е седма част на The Binding of Isaac. Та муха ще стане 2 мухи. Боса. Майка ви. Да. Уби го, бе! Муха. Пресни човката. Защо ме муха? Предаде ма. Муха, мисля да ми избираш трохите. Фак. Голямата ваджайна. На майка ти ваджайната! Защо си копирал? Умре! Как глаза? Аз съм бутам това. Още на първото ниво умрех. Туп. Дрога. Тирза. Стига, е. Ай, колко камъка. Мали. Fuck you, е. Взимай си ги бомбите. Да. Бра, ти, бе. Сбирай си бомбите. Взимай си ги. Стига, бе. Умирам 2 пъти едно и също. На едно и също ниво. Стига, е. Бах ти, какво се бутам в тях. Стига, ей! Как път са... Май... Не... Нали, хвиля, естествено. Трябваше да унищожи лайната. Мяу. Сигурно пак ще умра от първия път, естествено. Само мини боса ми се падат. Това път ще го победили. Да, но... Ще го роня. Цедам са бинусът да бот. И се възползваш от меня. Като братя с мисълния бос. Чисто си изглеждаме. Тъмна рана. Стрелям си по вятъра. Стига, е. И все едно нарочно съм в боса. Ме привличат точно в тия. Кой ли ще е боса? Да. Я сигурно на него ще загубя. Ето, на половин сърце съм, сега ще ме цъфне.
What, бе? Ох. Още игра, още един път и... Ако пукна и направо спирам видеото. И падна се лазера. Момент само. Аре бе! Лазе! Джин. Оу! Той е много цветен. Имаше други стаи за експлорване, но... Да. Ако умра, изпирам видеото. Но ако не умра, ще играя, не знам до кой епизод, ще направя още няколко прашки. Да. Ох. Но мисля... Вау. Може да ми даде нещо, някой огън. Стинг. И дадаха ми огъните. Всичките огъни ми дадаха 2 стинки. Искам 3. Което е малко. Стигане. Умрие. Стига, бе. Фак. Фак. Но ще го взема. Ох. Как въпросна? Умрялата муха. Джин. Черни пижами, бели пижами. На разпродажба са. Само за това да ви се идеят. Майка ти черната пижама. Как го цъфнах? Та-дам! Добре. Какво ще има тук? Мухи, нали? Естествено. Пръскай, умри. И чи... И... Понега късметите включва. Този път може би. Той диета е още на диета. Фак. О, почи. Че си на диета. Ти казах от вторника, ама ти... Това малко само да убия боса и свършвам.
Естествено, пак ще да ма... Къде са? Къде вървам? Ау! Ау! Как да пръснах? Аре, бей! Умри, ей! Стига, е! Там поне си взема сърцето. Фак. И добре. Чем взема това, хора? И това ще бъде края на 7 част. Бай-бай, хора. Бай-бай.